Защо? Как да те даваме за пример на децата? Готов. Защо закупихте акции на ЦСКА? Ами, ние във волейбола минаваме по същия път. Смятам, че кампанията, която води футбола, е повече за спасяването на отбора, не като вид на инвестиция. Аз съм от ЦСКА, семейството ми е от ЦСКА, свързани сме генетично с клуба. Така че, когато има нужда, смятам, че трябва да се дава и пример. Ще призовете ли всички привърженици да последват вашия пример и да си купат акции? С това, което казах, мисля, че точно това правим. Който се чувства свързан с любимия отбор, с емблемата, с морала, който властва във всичките спортове в ЦСКА, смятам, че трябва да положи усилия в момента, флагмана на ЦСКА футболния отбор да се спаси. Добре, мерси.